Често ме питате, защо създаде кралицата в теб. Ами създадох я, защото вярвам, че всяка жена заслужава всеки ден да има време за най-важната среща в живота си, а това е срещата с самата нея. Живеем в свят, в който постоянно сме необходими на някого. Ставаме сутрин и денят започва. Деца, семейство, работа, дом, задължения, очакванията. Всички получават по-малко от нас. Това дали ще бъде време, енергия, внимание, любов, грижа. И когато вечер останем сами, ние често съзнаваме, че точно за нас почти не ни е останало време. Кажи ми, кога за последен път спря и се попита, от какво имам нужда аз? Какво чувствам аз? Какво искам аз? За какво мечтая аз? Какво ме прави щастлива? Кога за последен път си зададе тези въпроси? И въпроси изглеждат толкова лесни, а всъщност за някои дами са изключително трудни, защото те нямат отговор на тях. Много по-лесно е да кажеш какво не знаеш, какво не желаеш, какво някой друг харесва или прави. Но какво харесвам аз, какво искам за себе си аз? Те просто са забравили, защото са спрели да се чуват, да се виждат, да си обръщат внимание. Толкова дълго време живеем за всички останали, че сме спрели да разговаряме с себе си. Точно за това създадох кралицата в теб. Тя е ежедневна практика. Всеки ден избираш карта. Избираш тази, която усещаш, че иска нещо да ти каже. Аз избрах тази карта мълчание. След това отварям дневника на карта мълчание и прочитам какво е написано там. И ето тук си записвам своите осъзнавания, своите мисли, всичко, което ми е минало през акъл, всичко, което ми тежи, всичко, което искам да остане на тези страници. Така всеки ден, страница след страница, въпрос след въпрос, осъзнаване след осъзнаване. И така малките стъпки създават голямата картина, откъдето идва и голямата промяна. Всеки ден отделяй по няколко минути. Няколко минути посветени само и единствено на теб. Защото ти си най-важният човек в твоя живот. Вярвам, че когато една жена се научи да чува себе си, тя започва да живее по един съвсем ритмичен и различен начин. Започва да взима различни решения, поставя граници, различни, без да се притеснява, че ще остане отхвърлена, неразбрана, нечута, невидяна. Ще обича по-спокойно, ще дава с лекота, остава вярна на себе си и това е най-важното. Това е и причината да съществува кралицата в теб, защото всяка жена заслужава да си спомни коя е наистина, не утре, а днес, сега, в този момент. Кралицата в теб. За жената, която избира себе си всеки ден.